много бързо действа. Ако използвайки 40 волюма, примерно, вие бихте изсветляли за 15-20 минути, примерно с 30 волюма бихте изсветляли косата в рамките на 30-40 минути. След тези минути тотално косата ви ще бъде унищожена и то няма да можем да я оправим. Ето защо аз предлагам да се използва 20 волюма при обезцветяване на косата, а 10 волюма ги използваме, когато обезцветяваме корена на. Запомнете го това, в никакъв случай не се притеснявайте да работите с 10 волюма в съчетание с Бундор. Тук бягаме от това, което сме учили в базовия курс по колористика, който примерно как да смесваме кои оксиданти да използваме в съчетание с определени номера бои. Тук няма нищо общо. Когато работим с Бундор, когато работите примерно в корена с 10 волюма, тук спокойно може да си работите с 10 волюма и съответно така да си изсветлите спокойно до ниво десятка, може да изсветлите вашата коса. А също така използваме 10 волюма, когато изсветляваме коса, която е увредена по краищата, по дължините и съответно за да ни увреждаме допълнително, тогава отново ще работим с 10 волюма, за да може само да изчистим това, което всъщност искаме, като точно тази зона ще оставите за последно, за обработка за последно, така че да спокойно ще си изсветлите, спокойно ще си изчистите така дължините, в които искате да изсветлите. Но ако стане така, че когато примерно вадим кичури, особено с фолио, когато нареждате вашите кичури, знаете, идва една клиентка с много гъста коса, с много дълга коса, която е до кръста и иска да й се направят